думата проект е много силна. Ние този отбор, който изграждаме, го градим две години. Още първата година показахме, че сме много близко до завръщане в втора лига. Бях сигурен, че с няколко промени и ще се озовеме там, където ни е мястото, но отборът на Созопол мястото ме във втора лига. Категорично съм с тази база, която имаме, нали, колкото и нескромно звучи. Мисля, че втора лига е добро място за нас. По какъв начин тази ситуация с COVID-19 рефлектира върху клуба? Принудителната, както и вие казахте, тримесечна пауза, повлия ли по някакъв начин тя или всичко си върви както го бяхте предначертали предварително? Ами, като цел за класиране, пред нас дойде още по-лесно, даже на някои хора сигурно им дойде по-евтино, на спонсорите, със сигурност, защото аз ги изчислявах и като премии, и като заплати, както трябва да е, нали, ако си получаваме пълните заплати, са спестили пари. Окей, така се е случило, никой не го е искал, нали, това е всичко в рамките на шегата, но пак ви казвам, като лишиш един човек да си върши работа, която обича, защото аз съм убеден, че всички момчета в съблекалната и ние треньорите обичаме да си вършим работа, за което съм и щастлив, че работя такова, нали, тази работа, която обичам и, нали, и ми е на сърце. Когато те лишат от това нещо, на всички е неприятно. Спомням си, тук с президента сме били 2 месеца, всеки ден, Божи, идвахме на стадиона, се криехме, за да може да коментираме, да правим вече планове, нали, защото то вече долу-горе се подразбра, че ние ще влезем във втора лига, нали, и се знаеше, че няма да се доиграе първенството. От първия ден, да се казва, на карантината, ние вече почнахме да работим за мястото ни във втора лига и смея да твърда, че нали, нареждат се нещата. Със сигурност ще е трудно, няма отбор, който според мен да не му е трудно в тази ситуация, която е. Особено пък морските отбори, виждате какво става с Балчик. Супер неприятно ми е, че се случват такива неща, защото за мен е, не знам, това не са хубави работи, трябва да... Но по независими причини туризма, нали, е на нулата в момента. Виждате как е и Слънчев бряг, и в Созопол. Леко по леко почват да се получават нещата, дано да има туризъм. Но ние пак сме, казах ви, така сме си разпростарали според рамката, която имаме, за да може да нямаме някакви проблеми, които, нали, не са желателни. Очаква ли се все пак да имате такива или финансирането е гарантирано поне до края на сезона? Ми, със сигурност, нали, имаше такива моменти на договорени спонсори, които са се отдръпнали и са казали, ще изчакаме да видим как ситуациите. Аз не ще да говоря чак толкова много на тази тема. Въобще не ми е на мен да говоря, но съм убеден и в разговорите с президента и с директора, който е... Те могат да ви кажат за финансовата част. Съм убеден и на мен са ми казали, ти работи, ето в тази рамка. Аз работя в тази рамка и щом съм се захванал, значи съм доволен на финансовата рамка за заплатите на футболистите. Мен това ме интересува. Примерно, еди каква си сума и работи. Аз съм се захванал, казах ви, отбора, който съм го изградил 2 години, няма как да не му дам шанс да играя в втора лига, защото аз ежедневно съм влизал в съблекалната и съм казвал, нашия отбор заслужава да му се даде шанс да видим какви са ни силите за втора лига. Това всеки път съм казвал, казвам ви, ежедневно и казвам, един ден ще дойде и ще видите, че ще бъдем във втора лига и тогава ви гарантирам, че, нали, вие ще трябва да покажете дали наистина сме израснали за мястото ни във втора лига. Убеден съм, в момента вие ще видите, че сме направили и някои промени. Със сигурност ще има още някой друг, който ще отпадне от състава, но това са неща, които са част от играта. Както футболистите, когато получат по-добри оферти, напускат клуба, и мен никога не ми е било приятно, когато ме напуска добър футболист, така и ние, когато може да вземем по-добър футболист, така и ние ще се освободим от някой, който си мислим, че на този етап няма да ни свърши работа. И във връзка с финансирането, какво е становището на Созопол за готвения, за законопроекта, внесен от Валери Симеонов? Ами това, аз мисля, че днес излезе декларация от Созопол. Сигурно не сте я прочели. Това е, за мен е уникална глупост. Нали, колкото и по-така да не е културно да звучи, но по този начин със сигурност
ще навредят на футбола в България, не само на футбола, всички спортове. Даже не мога да му разбера и каква е целта на господин Симеонов с този законопроект. Не знам, според мен е нещо лобистко, нещо. Не мога да си го обясня. Ще попреча на много хора да работят тази работа, която обичат, за сметка на какво? Не знам, нямам идея просто. Докъде я докарахте с селекцията и на този отбор ли, който последно изигра двобоите, ще бъде гръбнака, на него ще залагате двобоите? Със сигурност на този отбор, плюс в момента мисля, че са 7 попълненията, които със сигурност започват с нас. Ще имаме и няколко на проби, но гръбнака ще бъде от отбора от трета лига. Казах ви, аз прекалено голямо доверям на повечето момчета. Не съм ги взел да дойдат, да вкарат отбора и след това да ги освободиме и да ходят пак да играят по трета лига. Напротив, аз искам да покажем, че с работа, с труд, всеки един футболист може да играе от трета във втора лига, а не както някои колеги правят, когато дойде време да сменят целият отбор и взимат такива футболисти, които на всеки 6 месеца се сменят отборите и обикалят от отборче на отборче. Аз такива футболисти не искам. А с днешна дата, кои са сигурните напускащи и сигурните нови? С днешна дата напускащите са Борислав Хаджиев, централният нападател, който от Асеновград, който бяхме го взели. И Влади Великин, третия ни вратар, който е. Ще има със сигурност още, защото групата ни в момента е 26 човека. Ще се освобода поне от 4-ма със сигурност. Мисля, че групата ще ми бъде около 22-23 човека, защото иначе с много хора не може да се работи нормално, спокойно. Не е необходимо, както примерно с малка група не се работи добре, така и с голяма група не се работи добре. И затова ще има още освободени. Казвал съм им на всички, давам им срок от две седмици, в който първо ще имаме две двустранни игри и след това ще имаме две контроли и живот и здраве на 30 юни ще определя групата, с която ще започнем първенството и оттам нататък ще се готвим. Но на всеки ще дам шанс, който си го е заслужил. На никой няма да правя компромис. Даже като се замислих и днеска си викам, защо да не освободя някой от новите, които дошъл. Ако не ми харесва как работи и как се представя по време на тези 14 дена, мога и от тях да се лиша. Новите, които са, нали, ме попита за това нещо, Диан Молдованов, който идва от Нефтохимик, Кристиан Мирославов Парашкелов, мисля, че беше правилното, нали, също от Нефтохимик, Росен Адонов, също от Нефтохимик, Расим Сулейман, бивш наш футболист, който го взимаме от Левски Карлово, Антонио Ласков от Бангладеш Полис и Иван Винков от Ботев Гълбо. Това са 7 футболиста. И Димитър Жеков, той е от Лудогорец, местно момче, големи дъжди, защото все повече и повече искаме да вкарваме хора от Созопол, защото все пак това е отбор на Созопол. Хубаво е да има и български, созополски момчета в клуба, така че той също започва с нас и е част от отбора. С Ласков имате ли някаква по-специална договорка, тъй като знаем, че в общо взето средата на миналия сезон напусна? Възможно ли е сега да се получи същото нещо? С Ласков имаме по-специално взаимоотношение. Майтапа се, нали? Значи, той е супер коректен човек. Аз знам какво е направил за мене. В един матч с Черноморец Бургас тогава излезе игра на един крак с обезболяващи инжекции. Ако той тогава беше подписал нов договор и ако искаше, можеше да не играе този матч. Напротив, той игра на един крак. Само аз знам как го е изиграл. А и реши матча с втория гол. Така че и постоянно сме коментирали и тази ситуация. Надяваме се до декември месец да е тук при нас. След това, естествено, той със сигурност ще има някаква друга оферта. Нали? Но първият полусезон ще го изкара при нас.